А, И само супа едите ли, бе? Супа, другото беше боб, десерта беше Какво ях за десерт? за десерт едно руло. Там де идите, бе, Войчо? Какво? Там къде ходи да едиш? Ами, Стола ли, бе? да. Той бачка ли, бе? По нашето време... Той имаш пак стола, ма нямах питки масло. Му отивам на лавката, дай 5-6 питки. Се чупвахме, то по сега няма питки, бе. И ние ходихме, но обаче вече Вече нашите ходиш. майки се съгласиха да ни ходим по. Ти на тебе ще записват май на такова, на футбол да играеш, а? Да, обичам, бе. Обичаш да играеш футбол? Така. Ама обаче вече се научих на ритъм на високо. Научиш се? Ама направо може да играеш, направо. Направо, да. Топка имаш ли? Имам, къщи имам 2 топки. Супер. Баскетболна и футболна, а? Не, нямам баскетболна. Има една баскетболна, тя е на тати. Той баща ти, той ходи да играе баскет. Той играе. Ох. Що? Къде го купи? Той отдавна го купех. Още преди 2 години. Виж как се виждаш на обратно. Се виждаш на обратно, бе. Защото навърти обратно. Аз завърти го малко. Така. Я така? Не, ръката ти пречи. Ехе. Майко, какво правиш там? Иди да си имаш малко. Как за... Стой, бе. Ми дава малко. Утре ще излизам нагоре на аптеката да мога да го купа. В момента снимаме Вълчо, да знаеш, всичко се снима. Ти снимай нещо. Ами, не знам какво. Дай да снимам тия. Виж какъв си симпатия. Усмихни се. Ти пък се усмихна. Това се Едно зайче, виж едно зайче. Не, мене не дей, аз много грозни дрехи не ставам. грозди. Но ти кафето си го пила, си го направила, но никой не го пи. Много силно ли си го направила? Не, половин лъжичка сложих, ма.